още в Big Brother, когато влязах, преди да вляза, разбрах, че баща ми е болен. И това беше много тежък момент за мен, брат, защото едно, че това ти е бащата, нали? Другото е, че аз знам колко близък е с майка ми и знам колко това я наранява, брат. Това направо я унищожи нея. Те са soulmates, брат, от 35 години, разбираш ли. Заедно, ама заедно, разбираш ли, че те нищо не правиха по-отделно, нищо. И копале, другото, което е, аз съм хипохондрик. Ей, това, братле, го славам на масата. И баща ми се разболява, копале. От рак на белите дробове се оказва, че го има от много време. И копале, аз направо бях в абсолютен ступор, брат. Не мога да ти опиша, копале, колко всяка вечер, братле, аз съм заспивал с някакви ужасни мисли. В момента, в който го разбрах, до преди половин година, примерно. Когато вече най-сетне ме пусна това бреме по някакъв начин. И продължаваме мъчи по различни начини. Наистина, човек не знае колко може да му е бе майката това, да му почине родителя и как ще почине. Това по какви щети мога ти нанесе, не е истина. А истината е, че аз с баща ми не бях толкова близък, колкото с майка ми. Бях близък, много. Но не толкова, колкото с майка ми, примерно. Но пак това ми е ба майката изначално. И тогава това се беше случило. Аз спомням, че предния ми лайф, примерно, беше Енрике Иглесиас, ако не се лъжа. И бях такова... Да, значи точно така е бил тайминга. Някъде точно такъв е бил тайминга. На предния лайф, когато бях излязъл, т.е. това е седмица точно преди това, баща ми влезе в болница. Вече за последен път. Той много пъти влизаше в болница преди това. И вече влезе с много сериозни осложнения. Тогава си спомням, че бях отишъл при майка ми и при баща ми. Тя ми каза, баща ти е много зле, ела да видиш какво става. Аз отидох, той стоеше, не можеше да диша. Разправяше, че не може да се изправи. Аз трябваше да го... Не знам, да разправям ли за това или... Не знам какъв е характера на шоуто, брат. Дали мога да говоря за такива неща, дали е окей. Ти си, брат. И тогава си помня, че нали, просто стоях с него, братле, и го гледах и ти гледаш, копале, буквално сянката на този човек. Буквално е сянката, брат. Разбираш, смисъл 50 кг по-лек, отколкото е бил преди това. Стои и не може да се изправи и си поема въздух с сетни сили, разбираш ли? И той ми каза, аз трябва да вляза в болница. И майка ми каза, никой не те иска в болница, никой не те взима. Те са звъняли на няколко болници и никой не искаше да го приеме. И бях казали по телефона, госпожо, вие знаете ли в какво състояние е мъжа ви? Какво можем да направим за него въобще? Тя каза, каквото и да е, просто да го приемете. И това е преди COVID, брат. Това е преди всичките белодробни да са пълни. И стояхме и бяхме такива, копали, какво може да направим. И в този момент, нали, сега ние сме облагодетелствани, защото познаваме хора, защото живота ни среща с хора, защото за нас хората правят някакви услуги, но не мога да си представя, това нещо се е случило и на други хора, които не са имали тая възможност. Но тогава, нали, аз позвоних на мой приятел, който е лекар, той позвони, нали, за което завинаги евала на Коста, за това, че го направи. Той позвани на свой приятел, направиха 10 изключения, в крайна сметка приеха баща ми. И си спомням, че горе от 2 часа отне, за да го свалим додолу, а ние живеем на втория етаж, братле, защото той не можеше да ходи. И аз викнах моя най-добър приятел от детството, Мишока, и тогава измислихме някакъв план, взехме едно одеяло, копеле, и го опънахме това одеяло, защото тръгнахме, вдига го, той не можеше да слезе. Разбираш, нямаше въздуха да направи крачките. Можеше само седнал да диша. И взехме едно одеяло и го динахме на това одеяло и го вкарахме в колата. И беше наистина едвам. Просто голямо е война Мишока. И го закарахме там и си спомням просто колко му беше улекнало в момента, в който влезе в болница. Това ми е всъщност последния зрителен спомен. Тогава за последно видях баща ми. Той беше такъв, беше се усмихнал и ми казаше такова, нали, спокойно, нали, спокойно, всичко окей. И че ми стана емоционално, брат, е бил майката. И тогава, копале, си спомням, че на следващия ден имах лайф, в който трябваше да направя
Енрик Иглесиас, брат, разбираш. Мя така, брат, какво ще хубава, брат, какво ще пея, брат, какво ще обяснявам? Разбираш, аз трябва отида да го направя, нали, шоуто трябва да продължи. Аз въобще не съм там, ма въобще не съм там, копане. И отидох, направих си лайва и накрая само това, което, нали, имаш, ходиш и пееш, брат, се правиш на клон. Имаш едни 3 секунди, в които мога да кажеш нещо и му казах просто на баща ми, нали, да знаеш, с теб съм и това е. И тогава Рачков си направи някаква шега, нещо го бърна на базик, няма значение, той не е знаел, че такова, всичко е наред. И в крайна сметка, няколко дена по-късно всъщност, значи било 2 дена преди това, ми се обади майка ми и каза, ни баща ти почина и така нататък. И просто голям удар мен, на следващия ден трябва да отида и на последващия ден трябва да отида да правя някакъв лайф копане. Криско. Разбираш, аз трябва да ходя да пея Криско Базука, братле. Съм такъв... Копале, как ще го направя това нещо? Наистина нямам никаква идея. И също време танцьорките пък те се опитват да ме облегчат и такива стоят и ме гледат и ми казват, примерно, всичко е супер, всичко е такова, това още повече ме натъжава, брат, разбираш, защото съм такъв... Не искам съчувствие, не искам нищо, развиеш, искам просто да се преструваме, че в момента сме на като две капки вода и че просто се забавляваме, развиеш. Но виждам в погледите на всички копали, на журито, излизам на сцената да правя Криско, брат, не те заменям за пари апартаменти, копали някакво. Нещо е толкова далече, брат, от главата ми. Гледам в журито и те такива стоят и ме гледат със съжаление, развиеш. Направо, брат, това просто бях на кайма на този лайф, чест ти казвам, наистина. Просто тогава копале ми се еба майката жестоко много и беше някакво жесток филм. Но едно позитивно нещо, което мога да кажа, е, че пък едно момиче ми писа след тоя лайф или след предния, не си спомням вече, не знам фактологията как е, писа ми каза, ей, искам да знаеш, че аз съм сестра в отделението, което е баща ти и му предадох това, че ти си казал, че си с него. И аз такъв, ево, просто, ево, това за мен значи много тогава, защото кой гледа телевизия, която е на умирачка, нали? И така, така че капките за мен, братле, започнаха с едно притеснение от това, че някакси няма успея да перформа на нивото, на което другите ще перформват, че не съм това, за което са ме вкарали, че не съм достатъчен за това нещо. И в един момент, братле, се превърнаха в съвсем друг кошмар, копале. И в крайна сметка за мен това е цялото с капките нещото. Мога да кажа, че е един гаден спомен. В смисъл, наистина, не се забавлявах. Не ми беше забавно и показах поне 15% максимум от това, което може, копале. Но е бал само майката на максимум и на перформанса сега, нали? В смисъл, живота е по-важен. Thank you.